Не сме ли се сляли със света? Ако една жена излезе по улиците с гащи и сутиен, ще привлече ли вниманието на мъжете? Естествено. Ще породи ли похотливи мисли в тях? Естествено. Но като отиде на плажа, няма проблем. Хвърля дрехите, остава по едни гащички и по един сутен, само че с друг цвят. И проблем няма. А там няма ли мъже, които гледат нейното тяло и които могат да се грешат? Пълно е. Не служим ли за съблазън по този начин? Ние християните буквално сме се сляли с света. Света по този начин разпуска и ние по този начин разпускаме. Не ви казвам да не ходите на плаж. Просто ви споделям сърцето си, това, което вярвам, че Господ говори на сърцето ми, това, което е моето убеждение и това, което вярвам, че Той иска аз да кажа. От тук нататък си е между вас и Бога. Всеки постъпва според съвестта си. Преди години Бог ми откри, че това нещо е неправилно и за мен е по-добре да не ходя. И аз на плажове не ходя.